Ванка! Калински, как си? Здрасти, какво те води насам? Гледам донесъл си подготвена пушка. Постройвам карабините за предстоящото ни събитие. Чакай. Свинския лов почва чак октомври. Точно поради тази причина ние правим едно грандиозно събитие, с което да отпразнуваме започването на свинския лов. 5 от 5 като миналата година. Много по-голямо от 5 от 5. Миналата година имахме 5 марки, тази година имаме 7. Миналата година имахме 4 карабини за стрелба, тази година имаме 8. Миналата година нямахме гладкоцевно оръжие, тази вече имаме. Тази година пистолети за стрелба, за всеки по нещо. Човече, това е направо ловен фест, което прави. То даже се казва ловен фест. Страхотно. Живи как да се запишеме. Имаме онлайн форма за записване, попълвате формата, плаща се таксата, която на този етап до началото на септември месец е 30 лева и всеки един, който иска, може да се запише. Но, не сме внимавай, местата са ограничени, така че бързо се записвай. Защото местата са ограничени, пак сте подкарали някаква офанзива с огромни намаления, предполагам. Разбира се, къде е Супер. Заримекс без огромни намаления, но тези намаления ще бъдат само и единствено на събитието. Няма да бъдат никъде публикувани, никой не може да ги види. Благодаря ти за инфото. Разбира Колеги, не забравяйте да се запишете, щом местата са ограничени. Действайте, сигурно ще бъде един огромен празник, щом Заримекс го организира.